Едно мистично небе разпалва въображението. Премрежим ли поглед към звездната карта на прочутите скали в светилището Кози камък, сякаш виждаме Ковачевица. Изсечените от жреците на тракийския бог Дионисий и Сабази звезди, необичайно разхвърлени една под друга, са като накацалите бели къщи по хълма на Канина, кървавата река. За да се потопим в интимността на един малък свят западните Родопи, в който са събрани частици от достолепието на Търново, красотата на стария български Белиград, днешния Берат в Албания, смълчаната меланхолия на боженци и несекващото удивление от астрономическата култура на тракийските ни предци. Ковачевица няма граница между историята и легендите. Тук все още са видими следите, оставени от Филип Македонски и Александър Велики. Все още са живи митовете и преданията за император Траян, основател на близкото селище Никополис ад Нестум. И днес местните хора почитат обичаите и празниците, завещани в посланията на тракийските светилища в Градище, Каялица, Беслен и в скалите на Чеч. А намерените северно от Ковачевица в местността Свети Константин бронзов шлем и ризница са свидетелства, че още през 3 век преди Христа е кипял живот, характерен за най-мощния разцвет на Римската империя. В драматичната история на селището са познати две заселвания. Първото е от 1393 година след падането на Търновското царство. Второто – 2 столетия по-късно. Тогава се извършват най-масовите зверства в Неврокопско. С огъния таган беснеещите поробители ще искат да изкоренят вярата на местното население. Там, където не успяват, ще я окуват за векове. Рибново се превръща в огромна клада, а малцината оцелели ще дират спасение по високите части на навъсената планина. В Ковачевица. Единственото селище в района, където никога не е имало турска администрация. Когато се ражда цар Симеон, ние сме били община. Ковачевица е било около 4-5 хиляди души. И нашите решават да дарят на царя гора с земя около 150-200 декара. Той за благодарност ги пита от кое имате нужда. Ние сме много воден регион тук. Много самородни чешми има по селото, които са направени от нашите хора. И тогава тя му казали, вода искаме. Искаме да се направи водопровод на Ковачевица. Тогава той поръча бертманови тръби от Германия и с лака ги карат до Добринище. Нашите на талига с каруци ги карат до тука. И финансира направата на водохранилището и направата на водопровода. Така че водопровода ни е подарък от цар Борис III в Ковачевица. В водохранилището доскоро пишеше, нали, имаше изографирано как е направено и пишеше 1937 година. Подарък от цар Борис III по случай раждането на цар Симеон. Легенда разказва, че сред преселниците е бил ковача Марко, който с майсторлъка си бързо спечели уважението на местните хора. Много от тях търсели за помощ, за съвет и съпругата му Гина, изпълнена с рядка доброта, интелигентна и много красива жена. И тръгнал ли някой от долната към горната махала, където живеело семейството на Марко, казвало: отивам при Ковачевица. Любопитна случайност или знамение е фактът, че на астрономическата карта на Кози камък е изобразено съзвездието Касиопея, символът на неотразимата женска красота в древногръцката митология.
Но в историята няма случайни съвпадения. Затова в Ковачевица историята е част от легендите, а легендите – част от историята. Този храм по своите размери, построен по време на турското робство, е уникален, защото е едно място на духовно развитие. Уникален е и с това, че до него се намира и училището, което на времето е било свързано с храма. Децата в самото училище са учили на светски науки и се влизали в църквата, за да се учат и на християнските добродетели. Знаеме, че думите на, мисля, че беше дядо Борис, каза, че светът няма да загине от знание, а от липса на добродетели. И хората от Ковачевица се случили на тези добродетели в този храм. Затова и е вкопан в земята, за да могат да се запазят и размерите му, които са внушителни. Този храм е един от най-големите храмове в Неврокопска епархия. И Свети Николай действително ги е закрил и продължава да ги закриля, защото дори и малкото станали жители вече на това село притежават тези християнски добродетели. Къщите в Ковачевица са белязани с рядко срещан художествен мироглед и естетика. Традициите в дюлгерството датират от времето на император Траян. От римляните, най-изкусните градостроители в древния свят, дюлгерите наследяват уникалната технология на градеж с недялни камъни, споени с размекната пръст. Масивните зидове са с изключителна здравина, проверена в столетията, а тънките, патирани във времето дървени кошаци, разделящи зидарията на хоризонтални пояси, внасят интимност и декоративна звучност на каменните повърхнини. Дюлгерите оставят и собствен отпечатък върху вратите, прозорците, детайлите на еркерните наддавания и чердака. Тези къщи са сред най-високите постижения на българския строителен гений през Възраждането. Някои от тях са били обособени и тайни помещения, където са се криели войводите Славко, Шимар, Йордже, Кануш и четниците им. Какво значи кръст, какво значи полумесец? В едно стадо има и хубави хора, има и лоши хора. В едно стадо има и лоши овце, има и хубави овце. Нали? Значи, винаги сме се разбирали с българо-мухамеданите, нямали сме нещо противоречие. Нали? Ние не се мешаме в тяхната религия, те не се мешат в нашата религия. Напротив, те ни помагат много. Значи, сега, когато падна това параклис тук, Света Троица отгоре, моите работници изцяло бяха мюсюлмани. Изцяло бяха от съседното село. На който и мюсюлманин да съм казал, нали, да е дошъл да помогне, нали, дори и ангаре да дойде да помогне, винаги са отварили обетец и са довадали. Исус Христос ни е казал един други му да се обичаме. Но не само помежду си християните да се обичаме, а тази християнската любов е такава, че тя е еднаква и към тези, които са ни близки, тези, които са ни врагове и тези, които даже и не изповядват нашата вяра, защото всички хора сме образ и подобие Божие. Всички хора сме Божие творение и ето точно тази любов ни прави така, че ние няма значение кой каква вяра изповяда, изповядва да живееме заедно и в разбирателство. Те ни идват на Велик ден на гости, хора се играят, значи празника на селото е Духов ден. Ако на Духов ден, той винаги е в понеделник. Това е сътворяването на света. Значи ако на Духов ден дойдете, ще видите, че местното население и като местни хората в Носи са малко. Повечето са мюсюлмани от съседното село и от други села идват. Нали, хората са водят и от тях и така. Има разбирателство, няма нещо, няма какво отделиме. Въздуха е един, водата е една. Един въздух дишаме, една вода пиеме. Така че какво има отделиме? Няма какво отделиме.
Напротив, помагали ли са много и ние помагаме с което можем на тях, но ние сме по-малко. Нали, тук останало е по-малко, по-възрастно население в Ковачевица. Днес, когато младите са на горбет, в Ковачевица са останали 50-ти старци. Те още пазят книгата с кръщенетата, за да знаят децата и внуците им своето потекло. По-остарели са и дърветата, може би са станали и по-тъжни. Но небето, небето е същото. Мистично и красиво, като звездната карта на Козия камък. Thank you.